Ми вървим през тая копатека, само че по друг маршрут. И стигаме до край по Сбузово кале. Чуват се и диви прасета някъде далече. Ето го. За сега нищо особено. Но ще го видим. Какво представлява. Има. Чакай тук малко да видим през къде да вървим. Че то са едни пътечки. Камънчета. Ето го. Предполагам крепостта. Има някакъв надпис. Да не се качваш. Нали? Руини. Де факто. Ето я. Крепост Бузово кале. Предполагам, че има изглед даже. Хубав изглед има. Даже и язовир се вижда. Да, Да. И какъв камък има интересен и тук. Дупка някаква. Ето още една стена и язовир. Това е.